Абе, на време беше! Не е фер! Пичка! Найдех ново работно место! Моментално съм таксист! Welcome to the taxi game! Шо играем? Играем Crazy Taxi, бе, бате. Знаете ли от кога нямам играно ваа игра? Ваа игра нямам играно 17 години да тъм. Последен път играх, имах 4. Или 3 Apple може. Има West Coast, има Glitter Oasis, Small Apple, Crazy X. Ние имаме West Coast. Play by normal rules, work for 3 minutes, work for 5 minutes или work for 10 minutes. И аз мислям да пробваме първо by normal rules. Защо да не? Дали ви е ясно, вие оти моментално играеме Crazy Taxi, само кой таксист да го пикнеме? Ява нека църнежът. Emotional damage! А само с стрелките се воза. Маля, ва кола бате от... What? Дали, оти не бива да се вози су... Оти не се вози су W, лелей! Окей. Име $306. Идемо на повеќе. Бегај таму. Ей, ки им го натепам в цицките на вијатерите. Четирата, види. Сакам ки јевам. Бришка бе. Фак. Во е, бате, не Лос Анджелес, не знам дека е. Фак. А шо као ми зимат пари ако нещо судрам? Не ми зимат. Плюс ми дава. Окей. Колко ми я дава? 772? What? Секоја на различно место, бришка бе от тука. Зашо? Абе, беги, фак. $773, окей, WTF. Много малко пари ми дава. Аз следно $150 за такси, бате, не е и баш малечка пара. Дека има бе горнинка да качим некде, да рипнем, от тук. Това е преяка игра, бате. Окей. 9 секунди, WTF. Беги. 2! 1! Фак! Слоу! Не е фер! Трябва да стигнем на време, не е фер! Абе, на време беше! Не е фер! Пичка! Не е фер! И 1100 таков направих. Сега кеме пак by normal rules, али сега ки изберме друг тип. 5 минути извозах само, нищо повече. Сега ки изберме друг и ки возме по-бързо. Сега нека е първиот, Не прочитах как за ревърс как трябва. Че мен не ме е ясно как ми се пълне това местото горе. Ако е by normal rules, by normal rules е 1 минута да отивам. Бришка бе. Fuck off! Окей. Окей. 90-то место, защо толкова слабо бе? Let's go! Jump in, man! We can go and drive! Oh my god! Where can I take you? Ти ебам матър. Пичко глупа, аз заради тебе тука пари ке губам. WTF? Не, фак! Вот? Как паднах в водата? Не знах от и спейс са рипе бе. WTF? Айде!
Идемо! Уау! Най-яки! Идемо бе, буразърче. Види, опа! Мали, на кукта се качих. WTF? Хайде! Не вози риквърц. Идемо! Окей, сега ке биме повеќе од 80 место, сега ке видите. Беге бе бричко тука тие матър. WTF? Окей. Неме време, нищо. 5 минути, 5 секунди. И 1500 клас Listens D, окей. Ама 71 сум, значи 9 места по-бърз сум. Окей, 9 места сум по-бърз от преди. Фактически за 9 места по-яко, по-добро. Ойме на ново место, сега ке видим. Сега ке видим женската и накрая ке видим мъжът. Джина. Боже, мъжа лахам. А всяка жена си има различно такси, а? Top of the hill! The fuck? Кой top of the hill, бе? Наводна ли да те носим? Не си нормален. Първо съм женско, второ нямам време. Айде! Аймо. Това няма време, 30 секунди. Не яде гомна, бе, тия матър. Let's move, go! Сега има да бием 17-то место. Абе, как да се завъртам, ле? Как дом назад? Как дом на назад? Рикверц, как се ода? Виебам с семката. Идемо. Чао. Идемо, да ги отнесеме. Са научи ми ти са рипе, ке би още по-яко. Аймо, 40 секунди, сега има да бидам напред, бат, сега ке видиш. Вози да изебам тая бабти. Аймо. We'll get on time, don't you worry. Майка ти дай бум, види! KFC да те изебе. Може и по-напред ке одам. Сега ке видим. 1641, окей. 6-9. Добро, значи първият път бех 80, сега съм 6-9, 11 места по-напред. Сега има още са последният, това е най-бест. Сега ке видиме. Во газ ли са, вики? Лея, горе и пише вало люди, аз не ни прочитах. Сега ке видиме во сува, шо ке направим. Айде! 3, 2, 1. Айде. Ма вот какъв глас има. Во е много бавно такси, бе. Още днес не взимам типът. Не знам риквъртска сода. Айде, let's go. 90 секунди, ама айде. Не, нищо... Бързо. Опа! Идемо, бе, буразърче. Сега има да бием в топ пейс. 100% съм сигурен. Айде, бегай, бришка. Westside Beach, да байк шоп и не го прочитах последно. Бришко тук, да не те гледам. Това най-спора кола ме изгледа, това най-много ки извозме, най-добро. А сега шо не биве? Пак, сега заглавиме. Ма, поплаща, бат. Айм, бате, посек да вокато и диносаурус рипе. Окей, плюс 2 секунди, добро. Айде, бързо. Мали, километър и пейс, трябва пейс. Добро, имам време, окей. А всекой возач ни дава посебно време. Воред, бега бе ти тука. WTF? Мали, не са багира колата. WTF? Ей, шо ма заеба сега? Сега как изпаднеме?
Сега ще не знам реквърц. Сега как не одам на Google аз да проверям. How to set реквърц reverse on crazy taxi, бате. Най-искрено ти кажувам. Се изнервирах фул. How to set. Бате, как? Айде не се заебави, бе. Нищо, преслабо. Fuck you, бе. Сега ќе найдам. Бегай там. 6-5 ти, добра е. За 4 съм плюс по-добър. Идемо, бе, Буразърче. Сега има да бидем в топ пейс. 100% съм сигурен. Сега ќе видме, бате. Чекай малце. Ама тука нема контролс, бе, бате. Нема контролс тука. Нищо, бате. Reverse button to accept. Окей, ама как? Axel, BD, Joy, Gena. Кой има со Joy? BD, Joe! We must have some fun! Ушево и одме, бате. Ушево и сега сме. Доста е. Не знам риквърцка да возам. Аймо. Move. Сега на всеко едно ке рипам, бате. Айде. Идемо, бате, саки се залетме и само тука 3, 2, 1. Бум. Рип. Бате по $11 по пейс. Секяр. Пак. Мув, бе! Леле, ще не знам риквърц да возам. Пишайте ми, бате, в коментар ка са воза риквърц. Виебам гласот на моето да лафта да виебам. ВТФ. Аймо. Shut the fuck up! Идемо, Буразърче. Не уволата само, пълъса. Та молим, идемо. Shut the fuck up, да тел ми билдърът ни един ненормален. Сега ке видим, сега тука преко горе. Вуп. Окей, 3, 2, 1, връп. Бегай, имам време, айде. На една секунда го фатих, не съм нормален. Търчи, Буразърче. Дек трябва да та носим, господине. Дека трябва да те оставам, бе, копане! 3, 2, 1! Абе, ке сбесно! Не е фер! Fuck off! 1700, 6-8. Най-добър човек беше 6-5. Одам уж една бърза, мора му една бърза. Айде, супер вид. Пичка ти, селачки на бате. Кьом назад, не ми се воза цяло време, на иста страна. Айде, кеби. Бате, що повече люги возиш, що повече пари ти дават. ВТФ. Окей, единият на музеят го оставиме. Воред, бришко от тука, бе, ти ебам семката не на най-фашистичка и изнапасана. 3, 2, 1, бум! Леле, само не върц куките, бат. Мал по $30, по евро и пол, добро сега, по долар и пол, по $2. Али битно стигнуваме. Окей, бришка бе тука, ти ебам семката. Сега ти към how am I still working, да ти ебам семката. Сега да не стигнеш на време. Шо майка ти? Леле, на църквата. Дека е църквата, бат. Сега ке стигнем на църквата, ке му покаваме аз на него. Не бе, в дървото, види. Леле, нямам време, ке ми затворят, бата, ке ме изпадат от работа. Бришка, бе, зад ни се гледаш, ти одам в църквата. Леле, шо не знам да возам в Риквърц. Риквърц, добра, ева е неква нова. Левис, окей. Дека е църквата? Дека е църквата? Види дека е горе.
Преслабо. Бришка айде. 1548, 67 место. 74-то? Не, јас одам уште еднаш 100%. Уште еднаш одам, дечки. Одиме, ваме е интересна игра. Ваме е интересна игра. Ојме уште еднаш. Заразна јебо мајката. Сега ќе видиме. Мора се напиjem вода. Ајде, касниме 2 секунди. Бришка бе. Ајде, застани веќе еднаш. Ајде, не можем да се врнам рекорд, не знам как. Јахт Харбор, ајмо. Мали, уште дек не бех се искачил на кој кров. Вако ти GTA 3 графика да ти е. Сега вако ја носам на црквата, 100%. Кафетерија, добро, немаме многу време, али за среќа нема одиме до црквата. Океј, плюс 5 секунди, во ред. Да, 100% ќом в топ пейс. Не, до сега не беха, ама сега ќом. Бегај, бришка, 100, добро, има един в црквата. Лета, морам да стигнем на време. Ле, нема да стигнем на време, добро, ќе стигнем. Во на црква треба да стигнем, во нема да стигнем на црквата, леле, мора да возам најбрзо шумом. Добро, ево горе. 4, 9, 8, 7, 6, 5. Добро, 3, плюс. Добра, во последна секунда фатих нови луѓе. Де возимо бе бат? Што не си кажаја бе бат? Де возимо бе бат? Дека бе? Леле, надолу треба да возим. Бате, каде стигнам саиш? ВТФ? Как да стигнам кога ми давиш една секунда, а само што го оставих? Fuck off. 6-7, ништо. Чао, нема интересира. X. Се изнервирах. 6-7 место, не е фер.